огромен капацитет. Сега ще ви покажа и сградата. Изгледа ще пристигне до края на месец. Колко ви е ръста за последните години? Ами, ръста точно не, ще ви държа с цифри, защото... А това е израелска компания? Това е израелска компания, има такива 7 завода, шапката е в Израел. Има такива 7 завода, като нашия е най-големия, може би от сега вече ще бъде най-големия с това ново производство, което... Долу? Е, тази сграда. А кои улици ползвате, реално? Най отпред? Отпред, сега имаме от две места доставки на енергия. Исток и от запад. От исток нямаме проблеми, от запад. Заради улиците? Да. Има много топли удари, които са катастрофални за нашето производство. Машините спират и после възстановяването на производството, това са големи разходи. Губят се. За миналата година около 100 топли удари имаме само за 3 месеца производство. От източна страна няма никакви проблеми, от западна, за която говорим, се получават големи тези. И се надяваме, че... Направо тук ги да прекарите. Много големи заводи. Те дни просто... Не се бях така виждал. Има и се разраства и... В момента работите около 200 човека тук. За последните 4-5 години 50 милиарда се е дигнал от брутния вътрешен продукт. От 58 сега е към 120. И те така се дигнат доходи. Дигнат с... Като има предприятия, заводи и за високите заплати, квалифицираните хора и за тези, които нямат така квалификация пък. Значи това е единият цех за производство на плътни листове. Там е другият цех за производство на поликарбонатни листове, тези, които се използват за навеси, за такива неща, за строителството. А това е новият цех, така ще изглежда. И мисля, че за това нещо ще бъде готов. Това ще бъде последното, което е в Съединените на тази Италия. Това е студа с 1300 кг на кафе. Плътни листове. А това има ли пеш да го отгрява или как не, го да отсовате? Не, екструдер. Екструдер. Имаме пеш за гранули. Така. С гранулите. Има с метрик машина, която тегли от кои гранули колко да се подават. Екструдер с нагревателни зони. Е, това имах преди, да, че ги подгрявате да и тогава... Да. После има глава, която е като... Като ли се излиза, се тръгват на листове. И така. Ако е живот и здраве, в сряда ме да дойде. Сутринта ще сме рано, само че тук отивам после на интерконект. В сряда ще им дам парите. Веднага си напред общински съвет. С новия собственик на земята. Нали имате предварителен договор? Имаме, да. Благодарете му, защото човека щом го е взел, но за да отпушиме заводите да работят. Да. Това трябва да се направи. Това е много важен проблем за нас. И ако помогнете, ще бъде просто прекрасно. Сряда, където и това, което е казал Господ? Да. Почти, когато ви е голяма отсега. Ние имаме веднага след този сега. Кога? То е края на месеца, значи четвъртък, следващия четвъртък и имаме сега. Значи те, ако си го мият на общински съвет, може да си направят плащането. Да, сила, то е до месец. Областният управител се надяваме, няма да го жалва. Няма да се надяваме. Това значи, че някъде петък другия, ще мога да общината да е собственост на улиците в и вече да си поемете вие чистенето. Да, да, да. Нищо организиране после начин на резултата. И така. Добре. Беше ми драго. Успех, като стане готово, ще ми е интересно да го видя. Ще стане готово и първо. И ти ли си от това? Добре. Хайде, пете. Благодаря много. Понеделник, родилно, ама и деца. Еми, кога ще те жениме тебе? Кога? Още малко. Още малко, да. Още малко. Сега ще ме възложат от вашето тази положение. Да, въпросът е, че те е родилни зали, където правим ковиози, обдухващи апарати,
където ме пипнеш вече съм запознат. После ми говориш, че те няма ги боли главата. Как не ги боли главата? Всеки ден. Добре, колеги. Айде. Добре. Добре.